Хора, трета част неочаквана за това. Слагаме ето това също. Това е една поръчка, която все още не успявам да я дам. Няколко пъти ми се връща. Така. Третата част ще оправим си бюрото и елате с мен. Сега... Чакайте само. Добре, после ще го правим. Знаете ли колко е ужасно? Не обичам да подреждам, не ме хейтите, не ме недейте. Просто не обичам, не ми е фаворит. Абе, гадно ми. Така. Всички гумички. Така. Буквално вижте колко гумички имам. Тази, тази и тази. И освен да ги подредя в ето това. Където имам някакви неща. Само че не всички. Явно. Ето вижте. Сега ще ги сложа така отгоре. Така. Не. И ето така. Имам нападна. Ето това. Оф, маля, колко се затрудни. Така. Психически ме натоварвала и ме обиждала и преживява много години. Мога да ви кажа, че не са по-малко и тиксата. Също беше доста негативна към мен. Така че си живях буквално с тях. Мечтата ми винаги е била да бъда близка с... Така че натях. Имам и такива, ето едно ето такова, ето такива, те ще изложа тук. Това е за госпожата ми, няма сега да го показвам. Тук имам едно, което не ми трябва. Хора, ще се върна след като държа тук. Хора, просто почистих цялото на бюро, вече е малко по-добре. Това беше трети час, четвърта час вече се оправям. Имам един час още. Два. Бързо съм свършила, това ми харесва. И сега ще гледате видеото в TikTok. Чао, хора, и чакайте четвърта час.